В днешния епизод ще ви запознаем с двама изключителни визионери, които не седат на едно място, винаги имат по някакво занимание и не спират да променят средата в България. Тръгваме по техните стъпки, за да видим как и какво ги мотивира да действат и как се става успял и щастлив. Това са Вили и Боби. Ето малко повече за тях. Аз съм Виолета от София. Определям себе си като пътешественик. След гимназията заминах за Италия, където учих менеджмент на изкуството и културата в Милано. Пътувам в мечтите си и се опитвам да ги осъществявам. Заминах за Лондон без работа и без апартамент. Просто ми беше мечта да живея в Лондон. Работих в Harrods, където бях супервайзер на два бутика, на Yves Saint Laurent и на Roger Vivier. Един месец преди да се прибера в България, открих Sofar Sounds, които са интимни тайни концерти. Този последен един месец посетих 6 такива концерта. Реших да видя дали съществува в София, защото е на много места по света. И видях, че го няма в София. Си казах, София има нужда от това. Когато се прибрах, бях човека, който го стартира на наша земя. Казвам се Борис Колев и съм социален предприемач. След някои от най-значимите проекти, върху които съм работил и най-много се гордея, са компанията за генетични изследвания, която се занимава с превенция на социално значими заболявания, мобилното приложение за търсене на работа, което за последните две години започна да променя пазара на труда в България, както и последния проект, по който работя, това е нанофибърна мрежа, която се слага на прозореца и пречиства въздуха, която проветряваш. Първото ми голямо отличие беше още когато бях на 19 години. Писание Business Week Worldwide ме класира в списък с най-добрите млади предприемачи в Европа. Попаднах в 30 по 30 на списание Forbes през 2013 година. През 2020 ме класираха в столната зала на бизнес славата на Junior Achievement Worldwide, в която са били отличени още като млади хора, като Стив Джобс, като Дейвид Огилви, като Хенри Форд. Това за мен е изключителна чест и доста голямо предизвикателство. Ето ги Вили и Боби. Да. Борис е предприемач и иноватор в пълния смисъл на тези две понятия. Между другото, имам чувството, че всичко при теб е като на игра. Обаче така като на игра влизаш в едни класации световни. Проектът, който нас много ни впечатли и ни се иска да ни разкажеш, е всъщност една иновация, свързана с мръсния въздух, от който последните години всички ние доста страдаме. И четем гръмки заглавия. Да, ами благодаря за поканата първо. 2018-та си спомням, мисля, че беше есента, късната есен. Точно като почват да горят гумите и вече виждаш какво дишаш. И отоплението и всички къщи и въобще кварталите на София, въздуха беше станал отново, виждаше се и трудно се виждаше през него. И в една дискусия в социалните мрежи, естествено, започваме да обсъждаме човек какво може да направи, нали, да си купи пречиствател или въобще каквото и да е. И всъщност, някой сподели идеята, не може ли да сложи нещо на прозореца, което всъщност да спира някакси, да филтрира. Като комарник. Като комарник. Тя идеята по-късно прерасна в комарник. В началото си мислихме, че това ще е някакъв тип плат или завеса или въобще каквото иде подобно. Но така, хареса ми идеята, почнах да, нали, аз като видя, че нещо има възможности и трябва да се подобри, особено ако е кауза и ако е социална кауза, винаги много се мотивирам. Звънях на различни заводи за филтри, за платове, въобще на хора, които занимават с подобен тип материи, за да видим какво може да се направи. Всеки ми казва, че е невъзможно и това няма как да стане. Любимото нещо на предприемача. Да. Просто ако е филтър, трябва да се окаже налягане, за да може въздуха да мине, докато на нас ти трябва нещо, което да седим без да има двигател или машина отзад. Така намерихме в Бърно, в Чехия, една лаборатория за нанофибърни технологии, която правеше маски през нанофибърна, как се казва, материя. И им дадохме тази идея. Те в началото казаха, много добра идея, ще ни струва няколко стотни хиляди това, което искате да направите. Ако имате бюджет, почваме. И ние казахме, нали, няма как, няма откъде да вземем толкова много пари, така че ако измислим нещо, ще се свържем по-късно. След няколко 2-3 месеца минаха, те няколко пъти ни писаха, някой се беше заинтересувал вътре.
при тях, бяха тествали различни материи, обадиха се и казаха, дайте направим нещо друго, ние ще поработим върху продукта, вие ако може чисто маркетингово и от гледна точка на бизнеса да помагате, и така се роди продукта. Предлагам да видим сега едно видео с един човек, който има нещо да каже по темата. Аз казвам Велина, занимавам се с организация на събития и в момента се занимавам с организация на живота на един малък човек на година и половина. За мрежите, които Борис прави, разбрах през личния си контакт с него, тъй като ние сме работили заедно по различни проекти и това беше повод за една наша случайна среща, по време на която той ми сподели за новия си стартъп. Аз бях супер впечатлена, защото за мен това променя всичко просто. И казах, че в момента, в който искам да знам и да бъда първия им клиент, тъй като вкъщи имаме машини, които пречистват въздуха. Самите машини, да, те пречистват въздуха, но това отнема време и доста често, когато отвориш прозореца, особено през есения, зимния период, когато въздуха в София е по-мръсен, машината достига неколкократно недопустими стойности, които остават такива около половин час, 40 минути, докато машината успее да изчисти въздуха. Мрежите се появиха като изключително по-адекватно и много по-подходящо за нашия начин на живот. Ако не говорим за това, че ти трябва да пречистваш после въздуха, той просто си е чист, когато отвориш. И това наистина за мен е иновация, която променя начина на живот. Ако аз имах познанията и уменията да правя подобен тип иновации, може би бих създала умни кофи за буклук, които сами да сортират, след като буклука бъде изхвърлен заедно, сами да сортират и да го разпределят, така че да няма буклук, който да не бъде рециклиран. И тъй като Боби се е доказал като човек, който умее да създава иновации, аз отправям това предизвикателство към него. Аз бързам да правя въпрос към дамата, тъй като ти от менеджерска позиция в Harrods се запалваш по тайни концерти и вече 5 години ги организираш тук в София. Разкажи малко за пътя. От много време се интересувам от музика и винаги съм искала да се занимавам с музикален менеджмент. Още в университета, когато бях, търсих винаги курсове по музикален менеджмент. И един месец преди да се прибера, открих въпросните тайни концерти. Те са световен формат и в рамките на един месец посетих 6 концерта. Ема първият ти опит не е особено положителен. От софър концерт ли? Да. Да, не ми хареса особено. Но пък ставаш посланник. Да. Не, просто може би не беше моята музика, атмосферата не беше съвсем така, не ме изпълни, нали. Но реших да му дам втори шанс и втория концерт вече наистина много ми хареса, както и третия, четвъртия, петия и шестия. Глобалното движение SoFar се ражда през 2009 година в хола на един лондонски апартамент, който Rave Offer кани няколко свои приятели, за да се насладят заедно на малък интимен концерт, изпълнен от музиканта Дейв Александър. Стаята побрала общо 8 човека. Всички си взели по питие, разположили се на земята и внимателно се заслушали в музиката. Останалото е магия. Много скоро това, което започнало просто като хоби, се превърнало в световна общност, която събира заедно публика и артисти в уникални, но гостоприемни пространства. Елементът на изненада, къде точно ще е концертът и кои ще са музикантите, чиято музика ще се слуша, очевидно води до пристрастяване. Защото днес такива тайни концерти се правят ежемесечно в 325 града по целия свят. От около 5 години SoFar Sounds вече е част от музикалния живот и на София. Добре, да кажем малко повече за какво представляват SoFar концертите. Кандидатстваш, за да ти кажат 36 часа по-рано къде ще бъде локацията. Не знаеш кой ще свири. Свират три банди. Mm-hmm. Нали така? Точно така. На каква база одобрявате публика? Има ли сърдети? Има ли сте гневни? Винаги има сърдети, да. Не, защото цялото нещо има много любов в него и атмосферата е много положителна. Но да, има от време на време обидени хора. Като цяло се стараем да каним първите кандидатствали, защото при нас излиза един такъв лист на чакащи. И за един концерт обикновено успяваме да одобрим около 10% от кандидатствалите. И за да е най-честно, избираме първите кандидатствари и съобразяваме с това колко човека може да поеме локацията за конкретния концерт. За всяко хубаво нещо трябва екип. Да. Как си намери твоите съмишленици?
Ами, това ми е много любим въпрос, защото момичетата, с които започнахме Софър в София, не се познаваха. Аз ги познавах, но не ми бяха близки. Или поне към онзи момент вече, нали, са ми много близки, но първият човек, с когото се свързах, беше Христина Ганева. С нея се бяхме запознали на една сватба в Япония няколко месеца по-рано и това ни беше единствената среща до тогава. Но знаех, че тя има музикално образование, че си има собствена банда и че разбира от музика, така че звъннах и Хриси, искаш ли да се видим? Да, искам. Имаме ето тази идея. Искаш ли? Да, искам. И това беше началото. Започнахме разговора с това как си намерила съмишленици, как си създала екип. Ти каза за Хриси, но ние заснехме едно видео с Лили. Нека да я видим какво ще разкаже. Привет, аз съм Лили. В момента ми е такъв етап от живота, в който се включвам във всякакви инициативи, които ми допадат. So Far Sounds е точно такава. С Лили се познаваме от училище, засякохме се в първи клас и до там. Но нали знаете, че с някои хора просто живота ви среща и на по-късен етап и точно така се случи. Винаги съм я засичала и ми е било интересно тя с какво се занимава. И буквално една вечер тя ме покани да харесвам страницата на So Far във Facebook. Аз видях кавър фотото, едни хора на земята слушат музика. Да гледах го, прочетох за какво иде реч и веднага й писах, Вили, искам да съм част от това нещо. И тя, супер, виждаме се. И ме включи в екипа. Тя вече беше събрала екип и аз се включих последна, но просто на този ентусиазъм явно нямаше как да откажа. Магията е толкова завладяваща, че веднъж човек, който е бил на So Far, няма как да го забрави. Мога да разкажа много любопитен случай как всъщност Джеред Бътлър се появи на So Far концерт. Преди 3 години той беше в София и снимаше някаква продукция и общо взето започна да се появява на всякакви публични места, барове и София и хората да се снимат с него. И ние си казваме, искаме го на So Far. И аз си го наумих в главата. И започва едно преследване. Засякохме го в един бар на Шишман. Мои приятелки веднага ми казаха. И отидох и го поканих лично. И той каза, окей, добре, ще си помисля. Дай ми повече детайли, донеси ми ги в хотел. Аз съм отседнал, еди къде си. Добре. На следващия ден отиваме с покана, оставаме в хотела, но въобще не сме сигурни дали това е хотела, дали човека на рецепция ще му даде поканата, нищо не знаем. Оставаме поканата и идва деня на концерта, започваме, публиката, музикантите, няма следа от Джерард, нищо и вече си казваме, той ни е отписал, няма да дойде. И към средата на концерта получавам SMS, it's Jerry, I'm here и изтръпване, въобще не ни се вярва, мислихме даже, че е шега и буквално след 10 минути се появи, много ни изненада. И се държа супер приятелски с целия екип, с музикантите, остана и си общува. Беше наистина много готино изживяване и много се радваме, че се включи в концерта. Джеред Бътлър, впечатлен съм. Щом сте успели да го хванете него, няма нещо, което може да застане на пътя ви. Надявам се. Но в световен мащаб доста утвърдени изпълнители стават част от So Far културата. Много се започнали също от So Far. Преди да станат известни. Така ли? Да, да. Примерно Били Айлиш има едно видео от So Far Sounds LA. Преди да стане толкова. Аз съм чувала, че Адел била се появила на някакъв So Far концерт. Преди няколко години, може, защото преди няколко години имаше един съвместен проект на So Far с Amnesty International, в който всички градове се опитаха да намерят локация за концерт, която да е апартамент или дом, където живеят хора и да поканят най-известните или много известни изпълнители от техните градове. Съответно, Хозия беше в Дъблин, Ед Ширан беше в Вашингтон, DC, The National също. Много така, Емили Санде също участва тази вечер. И Робърт Патисън е бил участващ от So Far концерт, който го знаем по-скоро в актьорската му... Актьорската амплуа. Да. Но той пее. И е хубав. Не, че нещо. Добре, да е, окей. Ни пея. Просто от светлината нещо не съм кой знае какво. А на китара поне свириш ли? На китара не, обаче я държа много авторитетно. И са така като за снимка могат. Аз сега обръщам поглед към Борис. Разкажи ми какво е да си сред 6 човека в тази зала на славата, която толкова пъти споменах. 6 човека, ти си единствения европеец. Ами за мен беше много странно.
Първо, до днес не знам откъде идва номинацията. Може би от някои от партньорите ни в Щатите или, или от Западна Европа, но получих едно обаждане, така и така. Това е на най-голямата класация глобално на Junior Achievement. Има адски много известни хора вътре, които са били и то на, нали, на млади години. И съм номиниран и аз не можах да повярвам, защото аз съм в България. Нали, нормално е това да го да си кажеш какви са тия глупости. И в момента, помисли ли, който... че се шегуват те? Първо си помислих, второ си мислех, че някаква фалшива работа. Нали, почна да рова. Или че някой африкански шейх иска да ти изпрати 30 милиона, обаче трябва да пратиш 1000 долара. Не, това също ми искат пари. Да. После се оказа, че не е точно така, защото над 200 менеджери в Fortune 500 компании са в журито, проверявани. Глобална консултантска компания ни проверява историите и достоверността и всъщност нещо доста сериозно. Глобалната зала на бизнес славата е конкурс, организиран от Световната организация за предприемаческо и финансово образование Junior Achievement Worldwide. От старта си през 1975 година до 2009 класацията включвала 247 лауреати, създатели на успешни компании, пионери в индустрията или дори издатели. Общото между тях е, че всички те са лидери, променили света. Сред имената, излъчени от престижния конкурс, са тези на Бенджамин Франклин, Уилям Боинг, Есте Лаудер, Уорън Бъфет, Хенри Форд и Стив Джобс. Много често медиите в чужбина обръщат повече внимание на неща, които човек прави тук, отколкото българските. И това ми се случва и друг път. И се зарадвах, но край с това. Откакто ние с Обенка започнахме, това ще се промени в българския ефир. Предизвикателство, защото, нали, обръщате ли сте внимание, признание, добре, обаче всъщност това предизвикателство, което ти слага една такава, едно такова признание, е много тежко и сега... Има много очаквания. Трябва да си го носа. Да, трябва да си го носиш, така е. Всеки един смислен стартъп проект в началото е свързан и с най-малко мъкнене. Но стоп има някакво пренасяне на едни неща. При вас има ли мъкнене? Има. В началото държахме склад и пристигат първите ролки. Къде стоят? У вас, у нас, у нас няма място. Много голям проблем, аз имам котка вкъщи, жената не дава къде, тук ще го сложим това нещо. Пък въобще, тя ще взема да раздере мрежите. Да, пък после си намерихме склад. Въобще... Но винаги е било. А при тебе кое беше най-трудното с този ти стартъп? В кой момент беше готов да се откажеш? Най-много се ядосвам и предизвикателството, което имаме с местните партньори да се справим, тъй като с чуждите партньори е много по-лесно. Има характеристики, плащат, поръчват, товарим тировете, заминава. В България е много сложно да работим с партньори и всъщност... На вас ви трябва да дограмаджи. Нали? Ако така се казва, да. Дограмаджи. Хора, които могат да ти монтират профила, тъй като на практика ние произвеждаме мрежата вътре, но всъщност майстори, които могат да дойдат, клиентите са при нас, така или иначе, ние влагаме в маркетинг, в ресурси, просто хората, които трябва да работят. Това е, което търсим. В няколко региона вече игра да имаме партньори, надявам се, в цяла България. Добре, към всеки голям проект, към всяка хубава кауза, към всичко смислено, което правим, началото започваме с малки стъпки, леко неуверено. В кой момент беше на ръба да се откажеш? Може би имах един такъв момент и тогава Хриси ме върна и ми каза: ти луда ли си? И аз си казах: да бе, верно, луда ли съм? И горе-долу това беше единственият такъв. И мисля, че всички сме много отдадени на идеята и на това, което правим. Имали сте доста странни локации? Имали сме доста странни локации, да. Като цяло сме отворени към всякакъв вид локации. Били сме в Escape стая, което може би беше така най-малкото пространство, в което сме били. Били сме в офиси, били сме по покриви. Последно бяхме в едно ателие, за където правят неща с ръце, смисъл. Машини, печки. Виж, на какво хубаво място сме те. Това място е страхотно, да, с Албена го говорим от няколко дни. Между другото, аз съм канила So Far в едно йога студио, където работех преди години. Направихме в йога зала. Вярно е. Секрет концерт. И хората трябваше да си събъдат обувките, всички бяха боси. Да, беше много интересно това. Включително изпълнителите, тогава Прея Пия, между другото, и тя беше боса. Да, да, да. Аз се знам една весела история за това как публиката е влизала през един прозорец. Да, това беше. Бяхме в една соц фабрика в ЖК Славия, която сега е превърната в ателие. И бяхме на един покрив между двете крила на сградата и то няма врата към този покрив, защото просто е покрив и хората минаваха през един прозорец. Съответно техниката, колоните,
всичко мина през прозорца. А то няма смисъл, бяхме сложили една масичка и една степенка такава. Вили, за какво мечтаеш? Ох! Много концептуален това въпрос. Това да попиташ една жена е, трябва да имаш сериозно така време. Ама виж, в крайна сметка говорим си за цели, за каузи, за проекти, за неща, в които си влагаме сърцата, за неща, които ни движат, за неща, с които запалваме останалите. Сигурност, вие сте хора, които мечтите си ги превръщате в цели, но все пак всичко започва от мечта. Аз и мечтая в личен план да продължавам да се занимавам с неща, които ме правят щастлива и които виждам, че имат положителен отзвук и ефекти. А твоята мечта, Боби? Има ли една? То при тебе е трудно. Не, много. Всъщност мечтата ми е да по някакъв начин да съм част от реформирането на обществото и на хората и България стане едно още по-хубаво място. Обаче последните проекти, които правя с малко по-мащабни, се оказва, че това да помислиш, че можеш да промениш по-глобални процеси, също не е лошо. И почвам да си мечта за наистина за много големи проекти. Социални наистина има много да се работи върху природата, върху глобалното затопляне, върху бедността. Така че се надявам някой ден да успея да съм част от някаква такава промяна. И нали, в личен план и пътуванията, аз ако спра да пътувам, може би... Добре сте ни събрали. Да. Аз предлагам да ги предизвикаме. Обещахме ви предизвикателство. Ето го и него. Тук сме. Илиан е много си сериозен. Да, защото ще ви задам сериозни предприемачески и визионерски въпроси. Да видим... Креативни хора също така. Да видим кой ще избухне така по-предприемчиво на тези въпроси. Директно стрелям с първия. Вие сте на 18 години и тепърва прохождате. Тепърва трябва да започнете първото си начинание. Какво би било то, Вили? Може би пак бих избрала същите неща, с които се занимавам в момента. Музикален менеджмент, събития и пътуване. Е, добре, не си ли мечтаеш за нещо различно? Друго винаги е, съм си мечтала да пътувам и да се занимавам с музика, въпреки че не съм музикант. Ти си щастлив човек, ма то за това всъщност Вили е наш гост. Готов ли си да избухнеш, бъде? Когато си в началото и особено на 18-19, както при мен на 18, първо си инвестираш свободното време. И вече, ако успеш да монетизираш свободното време, вече имаш капитал, който да инвестираш, така че... С пари всеки може. Ще да кажа, кой е най-малкият капитал, с който си стартирал проект? С нула. Добре, ако можете да промените по едно нещо в България, едно конкретно, какво би било то, Вили? Ами, аз ще отида и ще усмихна всички хора. Ема, чакай сега, тук е национален спорт да гледаш лошо, защо трябва хората да се усмихнат? Илиане. И какво? Като видиш някой е усмихнат по улицата, той му има нещо или е чужденец? Не сте ли забелязали? Някой така ти се усмихнеш и иска нещо. Наистина е провокативен въпрос. Добре, предполагам, че и на двамата ще ви се случи, но ако имате дете и трябва да го насочите, каква професия да избере? Аз ще го запиша на колкото мога повече неща и да пробва. Изкуства, култура, спорт, дори такива по-скучни неща, нали, икономически, на финанси, на счетоводство, на каквото може и да си избере само. За мен това е, нали, ако се докоснеш до повече неща, много по-лесно може да направиш избор, кое ти хареса и кое е твоето. Ролята на родителя е да отваря различни прозорци, а пък вече на къде ще си тръгне. Важно е да се учи за ученето, а не за дипломата. Какво бихте направили, ако фалирате? Аз си мечтая да отида да живея на плажа. Така че... Банани ще ядеш, ще се катериш. Да, не знам, нещо такова. На топло. Да, би ти подекало отрезвяващо. Да. Така приятно. Това бих направила, да. В един момент просто сложих хикс на всичко и си кажа, ти имам остров. Айде да видя как ще биеш това. Не, това не мога да го бия, аз също харесвам острови, обаче винаги, аз го и друг път са ме питали, съм го казал винаги, ако всичко отиде на кино, просто да си намеря работа. Нали, толкова години с това си вие, ако не ме заемат някъде на работа и то такава, която да ми допада, значи всичко е било напразно. Супер, вие бяхте страшно зареждащи и готини хора. Нямам търпение да се видим и без камери. Много ви благодаря и аз. Благодарим и на The Site, място, което ни предостави така уют и красота. И до скоро! Еми да, до следващия път!